избрахте. Сега мога да ви кажа, че точно правилно вие си го избрахте. Какаши, аплодисменти, заповядай. Не знам дали някой знае, но не съм си направил сам косплея, затова бих искал да благодаря на човека, който ми го направи и помогна за това да се осъществи, за страхотния танц, който направихме с станете косплеер накрая, за които отново искам да благодаря. Това не. Мерси. Да, аз съм Крейта, той е изобретението. Аз съм алфата, а пък костюм... Да. Костюмът целия е направен от Cosplay Workshop Banzai, т.е. по-скоро мое дело, защото има още хора в него. Тъй, че... Год съм! Чао, мое! Я съм горд! Тъпко!